Здравейте и добре дошли в omnis.co, първата по рода си в България платформа за онлайн музикално обучение. За български език, моля изберете българското знаме. Тук ще ви предоставим упражнения, които ще ви помогнат да четете музикалните ноти, да ги отгадвате по слух и други. А предния помниш ли го, Рето? Да. Можеш ли да го изпееш, я? Ре... Ре... Сол... Ми... Ре... Да. Ре, айде така. Не ми. Сол вече. До... Още веднъж. Добре. До... Като цяло в класическото образование тези съвременни технологии не са още толкова застъпили. Аз много се радвам, че може би ние сме първите в България с подобна платформа. Мисля, че е важно за всички деца и ученици, които учат в музикалните училища, както да се научат да свирят добре класическите произведения, защото това е несъмнено основата. Да погледнат малко и към съвременните музикални технологии, защото те дават свободата човек след време да може да избира и освен свиренето в класически оркестри и солистичните изяви, те могат да бъдат композитори, могат да пишат музика за игра, могат да пишат музика за собствените си проекти. Въобще тези технологии отварят много въображението и дават една свобода, защото платформата по музикално онлайн обучение е безплатна и моето желание е тя да остане такава, защото така тя ще бъде достъпна до всички социални слоеве, което е много важно. Не всички хора имат средства, особено в България има много хора, които не могат да си позволят много неща, и тази платформа дава възможност на тези, които са с по-малко средства, и на другите, ходейки на уроци по музика чрез платформата, те да са по-пълноценни в израстването си като музикант и като артист. В края на всяко едно упражнение може да видите вашето време, на колко въпроса сте отговорили вярно, и различни изображения, базирани на вашите резултати. Добре. О, ре. До, ре, ми, до, си, ла. Да. Добре. Всъщност, когато беше голямото стоене вкъщи, в средата на март месец, браво, Рада. На мен ми остана време аз отново да помисля за тази идея и да се опитам да я осъществя. Тогава много важна роля изигра моят приятел Рул Холандер, който е саксофонист. С него сме свирили дълги години заедно, но той също е много добър в правенето на уебсайтове. И благодарение на него и с негова помощ избрахме този плагин за управление на обучението, с който аз създавам съдържанието на сайта. Класическото образование е основа, без която човек трудно може да се научи да свири на инструмента си. Това е несъмнено. Според мен трябва по средата да се движи човек, защото все пак, въпреки това, нещата вървят в посока, в която на нас все повече и повече ще ни се налага ние тези технологии да ги използваме. И ще дойде един момент, в който просто хората, които не могат да ги използват, или трябва да са на сцената като солисти и да са наистина най-добрите инструменталисти,
Или просто ще трябва да могат да правят и нещо друго, което е свързано с музиката, което в никакъв случай не е по-малко вълнуващо. Аз преподавам и в музикалното училище във Варна. В началото така бях малко неуверен, както всеки човек предполагам, когато започва нещо ново. И в този смисъл това, че аз съм учител в музикалното, изигра много важна роля, както и за платформата за музикално обучение, защото тя пак е благодарение на опита ми като преподавател. Може би вече 6-7 клас започнах да се опитвам да пиша разни. Тогава пишех поп парчета. Ние имахме група, която се казваше Unknown, с моите приятели от моя клас и от съседните класове. И тогава записвахме музика в звукозаписните студия във Варна. И всъщност аз още тогава се запалих в тази област, но отидох да уча в музикалната академия в София. Там като валдхорнист свирих в филхармонията в София, което беше страхотно. Свирил съм в радиооркестъра, в националната опера и сега в последните години така се запалих по електронната музика и малко по-експерименталните неща. Работя с Steam Room, които са организация, която работи в областта на съвременния танц и перформанс. И за тях написах музиката за последните им две представления. И това, което мен ме вдъхновява в работата ми с тях, е, че те харесват музиката, която аз правя и искат аз да бъда себе си. Електронната музика за мен дойде изненадващо, въпреки че един приятел на лице наскоро разговаряхме и той ми каза, ами той е имал някакво натрупване и затова така се е случило и сигурно е прав. Аз си купих един синтезатор, въпреки че имах много други. Той е аналогов синтезатор и някакси като му чух звука и веднага почнаха да ми звучат други неща. Да, някакси звука той те тегли на някъде. Всеки един звук, всеки един тембър, той ти говори по някакъв начин и ти дава препратки към различни цветове, музикални стилове. Някак си се опитвам да избягам от мейнстрима и от общото звучение и по-скоро се опитвам да направя нещо ново, поне за мен, което да е мелодично, но да го има и експерименталното. И по този начин някак си така като едно да си вървят. Беше кратко въведение в платформата за музикално онлайн обучение на omnis.cool.